сега ти гледаме, защото на нещо, сега ти гледаме. Защо ли се намираме? Не, на майка ти Ай, малко по-сериозно. Казвайте какво ви има. Чакай сега, че аз направо откъде да почвам, направо не знам откъде да се подхващам. Значи... Тихо сега малко, чакай аз да обяснявам на човека, той няма да те разбира, ти не можеш да си изразяваш добре. Нормално. Малко ли години направих на Брекзит, Англия, Германия, обиколих целия свят, направо ти казвам. Няма как. Чак българския алфабет малко съм го забрал. If you know what I mean. Добре, айде, добре, стига сега вече. Разбрахме, че си голяма работа. Сега да казвам докторите на проблемите. Сега, докторе, слушай ма. Ето от задния ми гроб, побърках си малко, ще ме свиняваш. Сега, като тръгваш надолу, нали, караш надолу, там, дето, дългото е, как се казваш, дето като кордион се разтяга. Магистралата. Разбира се да кажеш нещо. Безгробначния ми стол, да. Там от едната му страна, от другата, какво си намираш? Какво си казваш там? Далака ли беше? Далака. Тъй като ми гледаш, Далака ли бе? Кое е Далака, бе? Ето и ти не знаеш. Далака, нали го знаеш, бе? Далака. Да, на другата страна, на главичката му излязло там, как да ти обяснявам, като чириш, като идеш са таковаш. Как се нарича? Не знам какво, ама главата постоянно ми е лошо. Не знам, влязал ми е ретрограден Меркурий или какво ми е влязал. Не знам. Май, само кури ти влязъл на теб в главата. Ама той, което се опитваме да ти каже ви, че на дърти години шишарка фанах. Да, това тръгнах да казвам. Ти не оставаш се изразявам. Шишарка, бе? Шишарка на пъпки, не знаеш ли? Както и да, стави сега това, слушай сега, виж друго. Направи си представа, че утре ще се отвори морето. Ще пуснат новия сезон на плажа. Аз мога ли или не мога да отивам да ти фърлям дрехите си и газа ми отзади да свети като светофар и то с крастовото жаба тук до мене да ме гледат хората да се чудят какво прави до него. Сега аз не мога да се запознавам с никой. Това нормално ли? Значи, честно да ви кажа, нищо не разбрах. Само успях да установя, че имате пъпки. Може ли да ги погледна? Не искам. Ме е срам. Айде ти покажи твоите да ти гледа на пъпки човека, да ти казва какви образование имаш. Не искам всеки път мен да гледа. Що, какво ще ти стане? Не искам, бе. Значи, ако искате да ви помогна, ще трябва да във видя и двамата. Добре, айде. Дай един на друг ще си показваме. Айде. Мамичка! Ясно. Това, което имате е охапване от дървеници. Дървени? Какво имаме? Имате дървеници. Дървеници? Дървото го идеш само тима. Не. Това, дето еде дърво, е дървояд. А дървеницата пие кръв. Ана, батко! Балхарлара, вампирлара. Усещате ли така някаква по-специфична миризма у вас? Остай, за какво ли защо това питам? Миризма ли? Марука, имаме ли миризма вкъщи? Не знам. Трябва да проверяваме. Ама да ти казвам честно, аз от тази воня вкъщи нищо не усещам. Не знам, на гълъби ли на какво? Гълъби ли? Гълъби имаме, да. Те сега пак са в умножителен период. От цял ден песни пеят, направо ти казвам, стават едно много хубаво. Да. Не. Сега, слушайте ме внимателно. Ще отидете и си купите това нещо. Нокаут универсал на Бъгълей. Това е най-ефективното нещо срещу дървеници. Пръскате в матрака и край. Забравяте за проблема. Разбрахте ли? Това за жена ми ще помогне ли? Да. Ще помогне се отървете от дървениците. Не, питам от него дали ще се отървава. Въобразявай си как ме говориш, бе. Това се използва само за вредители. Не е приложимо за хора. Добре. Дай ми едно. Аз не го продавам. Ще отидете да си го купите. Всички Всички големи магазини и железари го има. Хубаво пръскайте в матрака с препарата. Сега, Марука, аз ще сгасям, ти ще пръскаш. Добре. Ама аз да не взимам да обърквам нещо тук в тъмното, като пръскам. Какво ще объркаш, ма? Ти не чули докторта какво каза да пръскаме? В мрака.
Пръскай ти хубаво в мрака с това там. Готов ли си? Да. Ей, Какво? Ще объркам нещо, Тази употреба на тост нещо не ми харесва нещо. Няма ли как да има някакъв друг начин? Без да ми скарва окото. Защото накрая работата стана, тебе гледа, мен и вижда. паче, Ти няма какво да се правиш? обаждаш, защото заради тебе съм на тосхал. Ама чакай, бе. Вие къде пръскахте? В мрака, където каза. В мрака, да. Не В каза ли? мрака. В матрака казах, не в мрака. Така кажи да те разбираме. Така казах. Чакай малко. Вие легло имате, нали? Ти как Да. като ми гледаш, нямаме ли? Добре. Пръскате на леглото на матрака. Това е Добре. най-горната част на леглото. Мекото. Да, бе, разбрахме те, бе. Да не сме малумни. Май хубаво напръсках. Пръскай. Убивай ги всичките, че вече направо тези пъпки ми стана, до тук ми дойде до гушата. Пръскам. Докторе, гледай какво стана, бе. Още по-голяма ми стана шарката, бе. И моите също. Нещо Моето да няма също, някаква ама грешка. няма, бе. Странно. Вие сигурни ли сте, че пръскахте където трябва? Да, бе. На матрака на леглото пръскахте. Да, бе, на матрака на леглото пръскахме. Абе, заклевам се, и аз бях там, бе. Това е много странно. Много Ма няма, странно. продължавайте да пръскате. Хубаво навсякъде напръскайте Пръски леглото. Не може да няма ефект. Да си прабраме. Абе, Мичо, заболяха ма краката да пръска, бе. Колко още трябва да пръска, бе? Пръскай. Ама По цялата пръскай! Пръскай навсякъде. Пръскаме! Не мога повече. Дай да мен аз да пръскам. Докторе, какво стана? Кута, бе! Какво е това нещо? На мен и на други места ми излязаха. Чакай да ти показвам. Не. Вярвам ти. Аз съм потресен, че препарата не действа. Да, бе, и аз Мире така на се чувствам. дупито. Вие сигурни ли сте, че пръскахте хубаво по леглото? Да, бе, По цялата легло ходихме. Господ и Бог не е свидетел. Няма начин. Хубаво пръскайте. Няма начин да ни подейства този препарат. Чакай малко. Ти да ни пръскаш наобратно, ма. А как ще пръскам наобратно, бе? Дали ти пръска, бе? Дай аз да пръскам. Дай пак ще пръскам, че направо вече... Докторе, ако продължава така тази работа още малко и ще се превръщам в жената пая. Ще плюя пай жени през устата, ще скачам по блоковете. Голямо хапи или голямо нещо. Жената така ли ми е хапал? Напас направо. Значи, сигурен съм, че не правите нещо както трябва. И затова тия дървеници не изчезват. Хубаво пръскайте на матрака. Хубаво! Така, сега, слушай ми внимателно, няма да те повтарям. То с нещо искам веднага да ми правиш рекламация, да ти го връщам, дето не го продаваш. Змамник такъв. Заради теб, такива като теб всичките заминахме в чужбина да работим, защото нищо не става ти. От нашите пари, кой знае, сигурно апартамент си купил вече да го даваш под найем. Ама чакай, бе. Аз не съм ви го продал това нещо. Аз ви го препоръчах да си го купите. И отделно не мога да повярвам, че не действа. Колко пъти вече пръскаме? Нищо не става. Само пъпките ни повече стават. Целият матрак опръскахме отгоре до долу. Заболяха ма краката да фъскам. Ако сте пръскали където трябва, няма как да не става. Не става. Айде сега, като не знаеш, ела сега да видиш. Айде. Айде, взимай го сега да ми казва къде става и къде не става. Само парите знаете да дадат. Чакай, аз една стотинка не съм ви взел, бе. Айде, сега. Ето виж. Гледай. Навсякъде пръскахме по матраката. На онзи ъгъл, на тос, на цялата му ширина Защо пръснахме. доктора Наши 4 прекъсти? комплекта взехме вече свършиха. Той с матрак е като чисто нове. Да, той е Да, чисто то ново. ново е, ние не сме го ползвали даже, бе. Да. Как така не сте го ползвали? Не сме, що? Тогава вие къде спите? Да. Там на земята, бе. И така сме си. Спиш на Ние земята, обичаме е. да парадираме. Спиш на Гледаме земята. където сме дошли, там да отиваме. Добре, тогава това легло за какво е? За гости. Като ми дойдеш на гости, може да искаш да спиш с него. Да. Ти защо направо не дойдеш да ни останеш на гости? Хем да гледаш дървениците, да ги фаниш как нахапят, да ги махаш тук, че направо до тук ми дойде. Айде, лягай тук, сега ще завивам. Аз ще взема да сменям лятната завивка вече, да слагам. Сменяй го, че вече Какво време да се вярвам? стигава. За малко се свърши. Добре ли ще? Бе!
Да. Продуктите на Бъгауей може да намерите онлайн в по-големите... Продуктите на Бъгауей може да намерите онлайн в по-добрите агро и ветеринарни аптеки, Добре, хора, той е свършил. Сега, хора, ако абонирате си канал, много смешно е, по което познаеш. Хайде, чао. Това е най-свършено, това е най-алата на видео. Хайде, чао.